Един от най-мистериозните герои в Боруто мангата, още от момента в който се появи, е Кашин Коджи. В последните няколко глави на Таймскипа получаваме малко повече информация за него и някакви хинтове какво предстои и какво планира да прави, така че днес ще говорим за всичките теории, свързани с това, и също така ще и преговоря всичко, което се случило до момента с него, защото смятам, че играе голяма роля. Да започнем с това, което знаем за Кашин Коджи. Първоначално Кашин Коджи е представен като просто един член на Кара, който помага на организацията, но с времето разбираме, че всъщност той работи за Амадо. И Амадо и Кашин Коджи се опитват да свалят Джиген или Ишики. Първото нещо, което знаем, че правят, е да свалят самолета, който пренася Калаки от едно място на друго място, за да може той да се освободи. След това Кашин Коджи редовно стои в Коноха, за да наглежда какво се случва с Калаки и с Боруто. И самият Кашин Коджи научава повече неща за кармата, като например това, че кармата на Боруто и кармата на Калаки резонират една с друга. Много често повдига на една сцена, където Кашин Коджи отива в Коноха да вземе някакъв свитък или някаква флашка с информация и Какаши се опитва да го спре. Смятам, че както и да го погледнем, тази сцена няма да играе огромна роля, може би имала роля за определеното нещо, което се случва тогава в анимето, но честно казвам, не мисля, че има голяма роля в мангата, защото не е показвана в мангата, а Кашин Коджи е герой, който играе огромна роля в историята. И ако тази информация, която беше взимал, беше много важна, най-вероятно щеше да бъде показана и в мангата, а както знаем, Какаши никога не се е показвал в мангата. Другото нещо, което Кашин Коджи прави, е да отиде и да изненада ученият Катаске. Реално причината да го направи е за да разбере кой от Кара използва генджуцу на Катаске, за да събере повече информация за Кара. Но мисля, че откритието или това да обяснят на зрителите защо всъщност Кашин Коджи отишъл при Катаске не стана толкова добре изяснено, така че да, това беше причината. Другото нещо, което забелязваме за Кашин Коджи още докато е в Кара, е, че не е наясно напълно как работят роботите на Амадо. Наблюдава как Наруто се бие с Делта и е изненадан, нали, колко добре се справя Наруто, което ме навежда на мисълта, че най-вероятно не е знаел пълния потенциал на Делта. Другият момент е, когато Кашин Коджи и Амадо накрая решават да убият Джиген и решават, че сега е момента, но когато тръгват да го правят, Делта ги спира. Когато Делта ги спира, Кашин Коджи предлага той да се справи с нея, но Амадо казва спокойно и използва команда, която да я изключи. Това кара Кашин Коджи да се замисли дали той самия има такава команда, така че не е наясно. Делта е неутрализирана, Амадо отива в Коноха и започва да разкрива, нали, самоличността си и това какви са плановете. Плановете на Амадо. Знаем, че всъщност това не са му истинските планове. И разкрива, че всъщност Кашин Коджи в момента се бие с Джиген. Докато Кашин Коджи се бие с Джиген, той се бие с нагласта, че е пратен да го убие и да победи. Естествено, Джиген е изключително слабен, казва се, че мисля, че е по-малко от 10% на силата си. И в битката Джиген, или всъщност Ишики, когато вече се появява, разкрива всъщност истинската самоличност на Кашин Коджи, и тя е клонинг на Джирая. Ишики обяснява, че гените на човек и ДНК-то на човек преопределят неговата съдба. И съдбата на Джирая е била тази на Звезда на промяната, или някаква велика съдба, която Амадо искал да вземе и да сложи в неговия робот Кашин Коджи, за да може да го използва да победи Джиген. Сега, дали това ДНК-то е свързано с съдбата, е нещо, което можем да спорим цял ден, и съдбата е голяма тема в Наруто и в Боруто. Дали това е мнение на Ишики или е факт, който той знае, няма как да знаем. Защото също така казва, че и според него съдбата на Кашин Коджи е да умре в тази битка, и както знаем, Кашин Коджи успява да оцелее тази битка. Но нещо, което е много интересно в тази битка и защо смятам, че е важно за контекста на теориите за сегашните глави, е, че Ишики обяснява на Кашин Коджи, че той е инструмент, използван само за да го победи. И Кашин Коджи казва, нямам никакъв проблем да бъда инструмент, защото това е да бъдеш шиноби. До тук добре, Кашин Коджи няма против той да бъде използван за цел да убие Ишики. Но когато Кашин Коджи започва да губи, Джиген започва да му разкрива истинския план на Амадо. Ишики започва да му разкрива, както и да е, едно и също. Той му казва, че най-вероятно Амадо вече е избягал и е в Коноха, и Кашин Коджи знаеше, че Амадо е избягал, но също така Ишики допълва, че Кашин Коджи е пратен с ясната представа, че няма как да победи Ишики, а просто да победи Джиген, за да може Ишики да се съживи, след което Амадо да помоли Наруто и Саске да победят Ишики. И точно това се случва. Но Кашин Коджи е изненадан от този факт и казва, ако се опитваш да ме досаш или да ме разсеяш, няма да се получи. Което ме навежда на мисълта, че Кашин Коджи наистина не е имал никаква идея, че е пратен да умре и е бил предаден от Амадо. Наруто също забелязва това, макар и да не чува разговора между Ишики и Кашин Коджи, защото жабата, която прожектираше цялата битка, вече беше мъртва. Наруто обяснява на Амадо дали наистина е казал целия план на Кашин Коджи и знае ли, че ще умре. И Амадо казва какво значение има, важното е, че Ишики, нали, вече е показан. Тоест, в очите на всички хора, които са гледали тази битка, понеже тя прекъсва преди края, и те мислят, че Кашин Коджи е мъртъв. И Амадо е наясно с този факт и е напълно окей с това Кашин Коджи да умре, защото за него просто е бил пешка, която да жертва. Но другото нещо, което забелязваме, е, че Кашин Коджи казва, че неговата цел за съществуването и причината да бъде създаден е да победи Ишики. И това поставя под въпрос каква е целта на Кашин Коджи сега, когато Ишики го няма, той е оцелял, Амадо не знае, че той е оцелял и работи с Боруто. Хей ти,
искаш ли хубаво аниме тениска, нямаш 30 лева, няма проблем, ще направим тениската само 25 лева. От 23 юли до 1 август може да си купите всички дизайни в Shinobi Shop на преордер. Причината е, че пускаме нови дизайни, които може да видите на екраните. Като си купите тениска от Shinobi Shop, ме подкрепяте директно, правя ги с нашите и с 100% помог, така че благодаря на всички, които ме подкрепят. Обратно към видеото. Имаме много неясности около Кашин Коджи и какво се случва от момента, в който той губи битката с Ишики, до момента, в който се връща в таймскипа. И един от по-големите въпроси е, той има ли спомените на Джирая? Когато Ишики разкрива на Кашин Коджи, че той е клоник на Джирая, Кашин Коджи не изглежда изненадан или объркан или учуден, т.е. най-вероятно знае, че е клоник на Джирая. Но има ли спомените на Джирая? Защото го виждаме много пъти да гледа Наруто, нали, докато се бие с Делта, или примерно да гледа Боруто, или като цяло да бъде в Коноха, и никога нямаме такива сцени или моменти, където той да изпитва някаква тъга или носталгия, или да му се връщат спомени, или по някакъв начин да се сеща за това, че е бил Джирая. Така че подозирам, че няма спомените на Джирая, а просто има техниките на Джирая, като Расенган, жабите, маслото и така нататък. Другия въпрос е, има ли връзка с Маунт Милбоко, защото призовава жаби, а както знаем, единствения начин да призовеш жаби е да имаш договор с тях, кое значи, че трябва да си бил в Маунт Милбоко. Освен ако не използва договорът на Джирая по някакъв начин, обаче това няма как да знаем как работи, защото до сега никой клонинг не е бил клонинг на някой, който има... Абе да, разбрахте ме, няма как да го измисли. Но нека предположим, че няма общо с Маунт Милбоко и просто използва договорът на Джирая. Първият ни въпрос е как се е възстановил и до каква степен се е възстановил, защото в краят на битката на Ишики и Кашин Коджи лявата му ръка е съсипана, буквално е премазана. И другият ни въпрос е какво предстои и какво иска да направи. Относно регенерацията, смятам, че единственият възможен вариант, в който Кашин Коджи да може да се излекува и да има кой да го излекува, който не е Амадо, е Орочимаро. Да, Амадо прави роботи, обаче ги прави с нанотехнология, която е много близка до органични вещества, и същото време Орочимаро е най-умният човек, свързан с някакви такива подобни неща с клонинги, така че може би той може да излекува Кашин Коджи. Сега как Кашин Коджи намира Орочимаро е друг въпрос, и това как Орочимаро се съгласява да работи с Кашин Коджи е трети въпрос, но смятам, че ще бъде много готино за историята Кашин Коджи да има някакъв интеракшън с Орочимаро. И другото нещо, което го подкрепя, е ето тези панели в последните глави, където Кашин Коджи се намира в някаква пещера, която видимо има някакви орнаменти на змии по стените, което трябва да има нещо общо с Орочимаро. В смисъл, няма причина да бъде на място с зми, при положение, че използва жаби. Най-вероятно, ако нямаше нищо общо с Орочимаро, щеше да бъде на някакво място с жаби, в Маунт Милбоко или в някакво такова място. И тук идва другият въпрос. В 12-та глава се появява ето тази круша, която се появява след като Хидари е унищожен, след като Шинджу е унищожено. И Кашин Коджи казва, че го е виждал преди. Сега как може Кашин Коджи да го е виждал преди? Най-вероятно с Орочимаро. И най-вероятно по същия начин, по който се е случило с Хидари, Орочимаро е бил хапан от Клоограм, превърнал се в Шинджу и Кашин Коджи успя да го победи. Което звучи странно, знам, много голям риче, но е най-логичното нещо, което мога да си представя, нали, Орочимаро да бъде изправен пред някаква беда, да загуби и тогава Кашин Коджи или в очите на Орочимаро Джирая да го спаси. Смятам, че Орочимаро и Джирая бяха една такава двойка герои, които така и не получиха завършък на техните отношения в оригиналното Наруто и в Шипуден. Дори герои като Хаширама и Мадара, които са живяли толкова отдавна, след четвъртата Шиноби война успяха да имат разговор и да изяснят отношенията си, Наруто и Саске също успяха, докато Джирая и Орочимаро някакси не можаха. Орочимаро стана една идея по-добър и реши да помага на Коноха и да следва Саске. Джирая обаче умря преди да може да се свърже с него и може би това е страхотен вариант, в който да продължим тяхната история чрез Кашин Коджи. И може би най-трудният въпрос, за който ще се въртат повечето теории, е какво всъщност цели Кашин Коджи сега. Защото в битката с Ишики беше категоричен, че главната причина той съществува е да унищожи Ишики. И предполагам, че сега е ескалирала до това просто да унищожи всичките Уцуцки, да прекрати Уцуцките и да предпази планетата. Относно това защо работи с Боруто, смятам, че е малко сложно да обясним. Според мен е ефектиран от Омнипатенс и смята Боруто за Калаки, но в същото време смятам, че когато Боруто се е срещнал с него и му обяснил цялата ситуация, Кашин Коджи е по-склонен да повярва, защото той е бил с Амадо, разучавал е нещата и е по-склонен да повярва, нали, какво са способни да правят Уцуцкитата, отколкото някой като Саске, например. При всеки случай Кашин Коджи е бил заинтересован както и от Калаки, така и от Боруто, така че независимо дали му вярва или не, има основателна причина да помогне и на двамата. Според мен предстои в следващите глави да видим някакъв флашбак, свързан с Кашин Коджи и за това как се е запознал с Боруто и как е започнал да работи с него. И както ви казах в някои от миналите теории или в някои от миналите ревюта, според мен Кашин Коджи се появява след като Саске се превръща в дърво и се появява по някакъв начин, по който спасява Боруто от нещо. В сцената, където Боруто отива към дървото на Саске, след като Саске е бил победен, Боруто е напълно сам, което ме води на мисълта, че Кашин Коджи още не е навлязъл
влязъл в картинката през това време и просто Саски е тренирал Боруто до един етап, след което губи битката, Боруто взима меча и след това Кашин Коджи се появява. Възможно е Кашин Коджи през цялото време да ги е следил и просто след като Саски е загубил, той да се е появил, за да може да помага на Боруто. Относно откъде Кашин Коджи и Боруто имат толкова много информация, свързана с шинчетата, е много трудно да кажем. Би трябвало да бъде от този сблъсък, който Кашин Коджи е имал в миналото, защото няма как да бъде от Амадо. Когато се появява шинчетата, Амадо сам по себе си е очуден и се чуди какви са тези неща. И може би най-интересната динамика за мен е това, че Кашин Коджи не се появява в Коноха с причина. И Боруто не споменава името му с причина, когато Калаки го пита откъде има тази информация. Понеже Делта е робот на Амадо и Амадо вижда през очите, и както видяхме, когато видя Калаки, нали, как е съборен. Ако Кашин Коджи бъде споменат някъде или се появи някъде, Амадо ще разбере. И Кашин Коджи се притеснява, че Амадо ще има начин да открие Кашин Коджи и да задейства тази команда, за да го изключи. Единственият човек, който смятам, че може да разбере кой е Кашин Коджи и къде е Кашин Коджи в момента от Коноха, е Ейда. Но Ейда дали ще помогне на Амадо и Амадо дали въобще ще се замисли дали Кашин Коджи е жив и е оцелял, е много, много сложно да се отговори. Според мен простата цел на Кашин Коджи е да тренира Боруто, за да може да постигнат целите си, да прекратят отсутствията и да спасят планетата. Дали ще има някаква тъмна страна и някаква тъмна идея, мисля, че не, защото Кишимото не би направил някаква тъмна идея, свързана с герой, който е клоник на Джирая. По-скоро предполагам, че Кашин Коджи просто ще бъде използван, за да вкара Орочимаро в историята, да тренира Боруто и евентуално да завърже историята с Амадо напред. Ще ми е много интересно, ако Ейда по някакъв начин успее да проникне Калаки при Боруто или при Кашин Коджи и Калаки после успее да каже на Амадо, че Кашин Коджи е жив. Но тук стигаме до въпроса дали Ейда ще застане на страната на Калаки или на Боруто, което е една от следващите теории. Така че напишете долу в коментарите какво мислите за Ейда и според вас дали ще смени позицията си. Кашин Коджи за мен е един от най-интересните герои в поредицата. Бях супер разочарован, че 2-3 години го нямаше в мангата от момента, в който загуби битката, и съм още по-развълнуван, че е вече тук и е голяма част от историята. Ще се радвам да чуя и вие какво мислите за героя му и за това какви са вашите теории, какво предстои да прави и какви са идеите му, как се е възстановил, дали Орочимаро ще участва в историята. Всичко това ще оставя да напишете в коментарите, ще прочета всеки един. Така че абонирайте се, благодаря страшно много на членовете, които ме подкрепят, и на вас, че останахте до края на този клип. И до скоро!